Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Snipers vs. Super. Така, както виждате 7 човека сме и искам да се извиня, че вчера и в неделя нямаше стримове, просто хора са с тия входни нива, с тия глупости, мачове и други мои ангажименти просто не ми позволяват да стримам, съжалявам за което. В сряда ще се опитам да направя стрим отново, не мога да гарантирам, че ще направя. За жалост това, че сега точно ми е много натоварено и надявам се да ме разберете. А така, сега обаче да ги разбиеме, мале, с туби ще ги биеме добре. Имаме снайпери, супер. Не е бъгнато. Някой умря. Кой беше това? Филип Бест, окей, брат. Рипец. Те са трима, еми тъкно изравнихме силите. Чакайте, монстра от мен ли? Къде си монстра от мен, това ще е изи. О, лад, как не умря? Не го оцелих. Откъде? Кой ще обръща? Как го оцелих? What the fuck? Това беше процелване. Rest in peace. Този път не прощавам. What the fuck? Късмета ми е на макс! Време е да вземе и втори рунд. Това ще бъде много яко сега, ако го вземе. Направо си гарантираме победата 100%. Не че така с тези хора да си я гарантирам, но все пак. Така ще я направя малко по-категорично. Отказан Торно Пауър. Давай брат, да им покажем как се прави. Колко още от първото скачане да ги убием, а? О, не на мен ми спукаха гума. Душата ми ще ми избяга. Уоу! Не! Фак, не успях. Де, нямаше как спука на гума. Може за много мъничко, но ето че не успях. Така, са телепорт, нали? Да. Аз съм хакер, бе. Вие не знаете ли? Лад, защо? Тази рампичка обаче е твърде далеч. Не знам колко трябва да се засиля. Сега докато преценим. Ей, то ще е затворят денонощните магазини. Не! Оу, заболяваме кръста чак. Гордо, сега ще преценим. Толкова е достатъчно. Браво монстърчо! Браво! Те останаха двама човека, те да не саднаха. Рейч квит. Бях на косъм. А те са направили комбо. Катастрофа! Катастрофа, която не е никак приятна. Добре. Проблема е, че лефнаха и остана само един. Топич, дето е лев, но виждате ли как е застарал? Така хварал се за главата, а Зенторто ми в момента прилича на абсолютно нищо. Просто тотално е надрано. Както беше бяло, така стане и черно. Окей, окей, пич, там си, там си. Браво! Крадеца го смаза. Те лефнаха за жалост, остана само един. Една много тъпа опция на Rockstar. Не са направили отборите да се синхронизират след като някой лефне и в момента играме 3 на 1. Вместо да играме 2 на 2, 3 на 1. Еми сега се бориме кой да го убие първи. Така че това ще бъде изи май. Дори няма да отнеми минута сигурно. Това минута, това беше първия изстрел. What the fuck? Крадеца пита къв ще е този клип 5 минутен. Пичове, съжалявам ако клипа стане наистина 5 минутен, но в момента нямам никакво време.
За жалост и няма да мога да чакам после да играем още. В момента снимам това, после имам да уча, смятайте. Слагам клиповете пред учерито, така че... Направете сметка колко важно е това за мен, да не ви оставя без клип. А сега е време да го убиеме. Добре, да го оцелих от първи опит. Рязко! Ох, това не е много хубаво. Спука ми гума. Ехе, тук бая много повече коли. Ей, монстра го смаза. Матч уинър. Мой беше, бе, да, те се скарат кой да го убие, наистина то. 9000, изи. Направо ги размазахме то. От началото те видяха, че няма никакъв шанс и хората просто лекнаха. И това е тъпото, когато се паднеме ние тримата в отбор, защото реално не оставяме никакъв шанс на останалите. Естествено, дислайк, брат, защото... Какво да се прави? Тим 2 срещу тим името на играча и то е едно име, някакво изчанчено. Естествено, той даже силно не е българин, като гледаме някакъв в IGN-а и да. 4 кила, изи. Първи път. Та, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал, доколкото може. Съжалявам отново за всичко, което става тия дни. Ако ви е харесал, мога да го харесате, оставите един коментар и да се молите за моят канал, за да мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си ме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.